Nas červeno to zname rodi, nas nešteni uplaši smrta. Ние сме на всеки километър, ние сме на всеки километър и така до края на света. Пада другаря, смъртен бой, пада за теб свобода. За да изгрее и стане той малка червена звезда. За да изгрее и стане той малка червена звезда, малка червена звезда. Браво, напредваш. Ето, следващия път ще упражним бой с двама. Каназирев на телефона. Самоубил се. Радиостанцията е разбита. Започвам претърсване. Защо не, господин Велински? Да, да, веднага ще напусне. Какво излезе от съобщението? Трябва да слезем веднага в София. Нарежа да възстановим връзката. Не е чиста тая работа. И двамата ли? И двамата. Обмислите ли добре? Няма какво да мислим. Или ние, или те. Може би малко ще закъсне, но вие не се тревожете. Поне един от двамата ще се върне. Тръгват и двамата. И искам двама да си върнете. Понимаеш? Понимаем. Понимаем. Господин майор, за какво ми е мъртъв радист? Все пак ние го обезвредихме. Вие ми навредихте, господин майор. Този радист ми беше познат от 6 месеца насам. Всичко ми беше известно. Сега ще трябва да работя с непознати. Иди, че ги търси. Защо не ми позвънихте преди да започнете акцията? Господин Велински, вашите игри са толкова сложни, че се съмнявам в тяхната полза. Вместо да ни благодарите, че унищожихме наша шпионска радиостанция, вие си позволявате да ни упреквате. Очевидно, господин майор, ние говорим на различни езици. А в нашата работа езика трябва да бъде един.
Разрешавам се да ви припомня, че по силата на дадените ми от правителство пълномощия, това ще бъде моят език. Жандармерията е на ваше разположение, господин Вилински. Каназирев, на мен не ми е нужен само изпълнител. Аз много разчитам на твоите големи качества. Но да се разбере. Чувствата на страна. Седни. Седни. Нещо останалото станало. Накарах ви да напуснете въпросната квартира. Защото съм сигурен, че при новите обстоятелства те ще потърсят връзка. Там? Те трябва да са луди, за да идат в същата квартира. Ние нямаме вече работа с любители, Каназирев. Днешния брой на утро има едно съобщение за продажбата на пиян. На същия адрес. Как? Но тогава още никому не е известен провала на квартирата. Случайност? Аз много обичам неслучайните случайности. Обявлението е част от много голяма игра. Това е парола. Знаеш ли какво предаваш този радист? Не ми е известно. Този радист, когато вие самоубихте, предаваше секретни сведения от собствения ни генерален щаб. Генералният щаб? Значи между генералите има предател. Има, но кой е той? Вие ми попречихте да узнае. Как се казва да превърнем нашата грешка в наше предимство? Тук се открива една великолепна възможност. Цигари картел. Заповядайте. Благодаря. Огледалцето. Това. Вилински около нас. Подготвили са се добре и ни чакат. Още няколко къщи. Трябва да сме готови. Щом Вилински е след нас, значи за нищо на света няма да ни арестуват.
Ние търсим един и същ генерал. Не им остава нищо друго, освен да върят подирени. За тях генерала е много по-важен, отколкото ние двамата. Няма да ни арестуват, ако са търпеливи. Велински има въжени нерви. И все пак предпазливо. Да. Господине, добър ден. Добър ден. Да знаете къде живи доктор Сара Иванов? Е, там. Сега внимание. Ще правим всичко, каквото си искаме. Умирам от любопитство да разбера каква примамка са ни приготвили. Това все пак ще ни ориентира. Примамката не ни интересува. Трябва ни връзката с генерала. Пречувствам, че хората на генерала вече са зад нас и чакат да им докажем, че ние сме ние. Влизам в клопката. Какво обичате? Кого търсите, господине? Ваше ли обявлението във вчерашния брой на утро? Да. Мое. Но баща ми отсъства. Значи това сте вие, другарю. А аз се мъчих да си представя как изглеждате. Къде е радиста? Изчезна. Никой нищо не знае. Връзката е прекъсната. А квартирата не е ли под наблюдение? Не знае, възможно е. Другарите ми поръчаха да ви дочакам. Бързо шифрът и радиостанцията, нямаме никакво време. До вечера в 7:00. До вечера в 7:00. Потвърдете. Условен код. Каназирев е пълен идиот. Повтарям. Условен код. Каназирев е пълен идиот. Това ваши шиги ли са? Не. На вашия съученик Деянов. Какво искате да кажете? Искам да кажа, че играта става по-тънка, отколкото предполагах. Не разбирате ли, че се подиграват с нас? С вас. Предлагам незабавно да ги арестуваме. Ако ги разпитаме по нашите методи, генералът ще падне в ръцете ни. В това никак не съм сигурен. Изпълнявайте план.
Ако знаех, че ще ви срещна, отдавна щях да дойда. Сега не е време за лични отношения, другарю. Някои неща стават и без време. Ах, другарю. Ах, другарко. Вие ме разколебавате. Другарю, аз съм готова за борбата да дам всичко. Ами дайте го де. Не искам да оставам сама, другарю. Страх ме е. За мен или за вас? В 7:00 ще бъда тук за потвърждаване на радиовръзката. Ще работим заедно. Пазете се, другарю. И вие се пазете, другарко. Извинете, имате ли огънче? Благодаря ви. Е? Предадахме Каназирев, че е идиот. И си насрочих среща с една полицейска любовница. Значи основното си свършило. Ти наистина си много нахален. Пардон. Не, просто ми беше весело да гледам как мадамата играе на наша другарка. А връзката с генерал? Достатъчно шум дигнахме около нас. Той сам ще ни намери. Дойдем да хапнем. Те нарочно вдигнаха този шум. Вървят по улиците и се афишират. Погрежете се тези техни шеги да станат достояние на целия генерален щаб. И аз така мисля, шефе. Ще ги следим неотлъчно. Предполагам, че някой от генералите ще се опита да ги арестува. Затова няма да ги закачате, докато не ви наредя. Слушам. Но ако може, изключете от тази работа майор Каназирев. Защото жандармерията си е жандармерия. Здраве. Сега сме само трима. Старчета. Започвам да се тревожа. Този път Велински пипа много умно. Страх ме, че генерала ще попадне в клопката заедно с нас. Щом до сега той не се показа. Явно, че е съобразил. Да, но ние не можем да стоим тук безкрайно. Търпението на Велински ще свърши. Да ти кажа право, точно днес не ми се умира. Мога ли да взема солницата? Заповядайте. Благодаря. Питайте се чрез келнера да ги забавите. Тръгвам веднага.
Какво си решил, шефе? Отиваме седем на тяхната маса. Ага, с открити карти. Повече не може да се чака. Ако не излезе нищо, ще продължим разговора тук. Нареди Ферштанов да бъде готов. Слушам. Ало, господа. Моля сметката, господа. До кога ще чакаме, бе? Извинявайте, имах много работа. Мерси. Един момент, чакайте рестото, моля ви се, момент. За първи път виждам келнер, който връща. Моля ви се. Пардон, господине. Съобщете в Москва. Нито радист, нито станция имам. Господин генерал, възможно ли е да ползвате военна радиостанция? При моето положение, такъв риск, това е сериозен проблем. Ако не беше глупостта на радиста с оная жена, аз го предупредих, че тя е полицейски агент. Ясно като бял ден. Трябва да възстановим връзката. Идват решителни дни за България. Нужна ми е сигурна и постоянна връзка, поне за известно време. Още тази вечер ще се опитам да намеря радиостанция, господин генерал. А радист? Аз. Много добре. Господин генерал, тревожихме се за вас, да не попаднете в клопката на Велински. Богдан Велински? Внимавайте с него, той наистина е голям полицай. До вечера ще бъде у мене на покер. Редовно ме убира. Мисля да не го лишавам поне от това удоволствие. Добър вечер. Добър вечер. Вие... 7:00. Кой ви е казал, че няма да дойде? Мислих, че нещо ви се е случило, другар. Бързо радиостанцията. Тук е опасно. Няма нищо страшно. Не се безпокойте. Страх ме е. Тъкмо затова съм тук. Ще сменим квартирата. Хайде сега, дайте радиостанцията и да вървим. Далече ли е новата квартира? Съвсем наблизо е. Там ще ви поема другарите.
Умръзна ми вече всичко. Борба, борба, край няма. Веднъж да дойдат нашите да се свърши. Разбира се, като дойдат нашите, непременно ще се свърши. Много съм уморена. Тук живее една моя приятелка. Искаш ли да се отбием за малко? Дума да не става. Трябва да бързаме, докато не са ни усетили. Знаеш ли каква влез кабината да се обадиш на нашите, че идваме? Номер? 3-12-11. Ама, другарю, да нямате грешка? Няма грешка, обади се полицията на близкия, те пребре! Другарю! Ама, другарю! С Богом, другарко. Ама... И не ме забравяй. Кажи на войводата да не се тревожи. Ще се върти в нашия район. Така се разбрахме с генерала. Всеки ден ще сменям координатите, докато пристигат сведенията. После ще се пребера. Довиждане, Коля. Полицая! Полицая! Чува се ми, на тебе говоря! Заповядайте, господин... Господин майор! Заповядайте, господин майор! Намери файтон. Слъж! Място няма, място няма. Няма място! Вие имате свободно място. Заето. Стой! Стой, стой! Защо бе, господин полицая? Един майор, важна личност, трябва да слязат. Хайде, слезай. Хайде, по-живо! Хайде, по-живо, по-живо! Заповядайте. Забаните ли, господин? Забаните. Хайде. Хайде, почепете се за моя здраве. Покорно благодарим. Лоши времена настанаха, господине. И кой пати? Сиромашията. Ей, гона, ние си вадим хляба от хората, дето идват на бани. Ама от пролетта, откакто въведоха откритите листове, няма хора, нито дявол. Ей ги, колко са, на. Пък и кой ще ти тръгне? Полицията на всяка крачка проверява. Ще проверява. Толкова разбойници се навадиха. Абе, то, господине, да проверят веднъж, иди дойде. Е, сега ще видите на колко места ще ни спират. Че и багажите проверяват. Всичко ще ви обърнат. Спри, спри за малко, спри! Какво ви стана, господине? Майко! Какво ви стана, господине? Болик, кажете какво да направя, господине? Боли се да гарате и вики в фелшер. Ей сега! Куфаре! Куфаре! Няма нищо. Извини, извини. Чуваш ли ме, си ми? Благодарим, благодарим. Мамо, бе. Диме!
Не мога да повярвам, че наистина сте ги изпуснали. Да ви паднат в ръцете. В центъра на града. Да имате 100 човека около тях. И да ги изтървете. И като ги заловите, те като ще се разприказват. Че като ще ви разкажат всичко. И от майор веднага ще ви произведат генерал. Следващия път, майоре, ще имам грижата да ви изпратя лично вас да ги арестувате. Мене не ме е страх. А пък мене ме е страх. Много ме е страх от хора, които не знаят да мислят. Слушай, Каназирев. Правдата изисква да признае, че претърпяхме неуспех. Но ще се съгласиш. Ако бяхме задържали тия двама нелегални и ако тяхните глави се окажеха толкова дебели, като на мнозина комунисти, ние изгубахме всякаква възможност да стигнем до генерал. Още повече, че те задигнаха нашата радиостанция. И тук, струва ми се, сбърках. Да. Алармирай немските засечници. Съобщи на своите хора за тази радиостанция. Сигурен съм, че тя ще заработи още тези дни и ще сменя много често местонахождението си. Е, да. Изпуснахме питомното, сега ще гоним дивото. Точно така. Ръката ми ухапана, гледай, огъндай гори. Чакайте, диамант направих от вас, чакайте, не може човек гърлата да ви напълни, бе. Чакайте да стане качама, къде та, ей, та, иди да пукне, да но, да е огън, да е гори. А много си напълнил, ако те да се изсипиш, ко правиш? Да се изсипите и двамата да се изсипите, да но.
кът ни щеш, ко щеш. А? А не са назнам де са, айде. Добър ден. Поиш ли я? Како нас сам. Добър ти ден. Абе, да знаеш... Някой да продава мечка. Ама млада. Ами, че тая стара ли е? Бе, тя не е стара, ама много ощарена. А, по-добра мечка няма да намериш, бе. Яеш. Всичко знае, всичко разбира. А ти да не я продаваш? Не, дума да не става. Да не съм луд, бе. 9 гърла рани. Е, що мне щеш? Ей, бащи се, лада апен качмак. Е, отка сега. Ей, отка! Отка, ли, много силни, бе, много силни. Отка! Виж колко пари! Ако бъде, нема ръгай, но да съм кьора, гледам. Бутала! Накни, ма, на храмота, ма. Кажи на човека, бе! Ще кажа, ще пита. Почакай още малко, бе. Поседнива. Колко дава за мечката? А кого редаеш? Аз пуснеш човека. Каже, аз пусна. Мен само мечка не ми трябва. Трябват ми кони и каруца. А тъй де, за всичко колко даваш? 20 хиляди. Само тава бащица. Сал, мечката струва 20 хиляди, бе. Я, виж каква стока ти давам. Пиринчан звъня, 20 женжира, какво друго тая? Толкова. Ще потърся нещо друго. Чакай, бащица. Е, ади хола, виж циганчетата на комязат, бе. Айде от мен, Данине. А лал да ти, ама мечка, вземай сал, дед не знай да пиши. Ей, 10, 15, 25, ток.
Защо ориш с мен? Ела в каручката. Как се казваш? Джалма. И къде си тръгнала, Джалма? Не знам. А вашите няма ли да те търсят? Ей, па да ме търсят. Ти какъв си? Мечкар. Брей, лъжиш. Много са ти били ръцете. Какво е чудо станало с ливенските затвори през 18-та година? Ангел вайвода, млада вайвода, Jučir pangrada, keljama, či se hvali angel, hvalba guljama, či se hvanali v vura zelena, v slivenski ti balkane. Ajde, marši pokaži na tije graždani, taci i maci. Ajde, opa, ajde marši. Три напред, три назад. Адага! Хай сега, Маро, покажи как снаха ти лова ръка на свекърва. Айде! Ашколсо! Хай сега, Маро, покажи на тия хора как се търкалят бабите на бабин ден, като се напият. Апала! Айде! Айде, марши, ще не чакат! Да ти дава, бабо! Ай, сховайте! Айде, дядо, айде! Документите. Не са ги написали още, бащице. Откъде си? От Чулитово. Кога ще се научите да живеете с документи, бе? Какво да ви правя? Какво да ви правя? Твоя воля, бащице. Ще се върнеш там, откъде ти си дошъл? И още веднъж да не си посмял да минаваш без документи. Готово, бащице. Айди, айди! Айде! И! Сейцо! И! Сейцо! Сейцо! Сейцо, бе! Много си хубав, бащице. Ти си по-хубава от мен, Джална. Аз съм циганка, ти не си. Гарето ще изкипи, Джална.
Как се казваш? Нали ти казах, Серго? Лъжиш, бащица, лъжиш като брадат циган. Дай да ти гледам на ръка. Ето. Много си скитал, бащице. Куршумът все по тебе. Гоните, но няма да те стигне. На сърцето ти черноока имало. Сега е далеч от тебе. А умът ти... Страшен човек си, бащице. А още колко ще живее, Джална? 100 години. Да хапнем, а? Какво правиш, Серго? Какво е това? Ами тук е нещо. Иди да спиш. Каза, че ще живее още 100 години. Хайде да си легни, Джална. Господин Билински! Казвай! Немската служба съобщава, че нощта се засекла предаването на радиостанцията на друго място. Явно предавателят се мести из района на планината. Съобщи на Каназирев да остави на разположение на немската служба толкова хора, колкото са им нужни. Ако е необходимо да блокират цялата планина. И аз тъй мисля, шефе. Само, че предупреди го. Радиста ми трябва жив. Видяхте, видях, Митко войвода, видяхте, братко, за трешетката, тъмни зандани, лоша ви душмани, как са те тебе бързали? Хванаха ме преди 2 часа без документи. Не знаят кой съм и откъде съм. Страх ме е да не ме предадат на полицията. Майзо тук е! Циганска работа!
За тебе мислят верния крани, чакай ги, братко, таз нощ потайна. Тежки вириги да ти откачат, кайдушка гора ти да си фане. Тежки вириги да ти откачат. Къде е поручик? Кайдушка гора. Господин поручик! Господин поручик, има ли е заловен? Да. Има, ето там. Сядай, сядай и разказвай. Ами ще разказвам. Ей, като те видях днес, къй ми светна. Ти нали беше в София? Бях. Повече от тебе няма седела. Където ти, там и аз. Ама да знаеш как ще хаме скепса днес като кокошкар. Он ми вика документи, а аз вместо да го масна и да се оправям, почнах да пелтеча като ученичка. Взеха езикаха други и стана една. Добре, че бяха военни. Аха. Тая, кова е нова ли? Нова. Опасна личност, вей, много хуба. Гледай сега, какво става, ще оплаша малко. Мълчи. Хей, другарко! Ява тук! Здрасти. Аз съм Митко Бомбата, мерси. Къ? Леле, леле, леле! Как сте се маскирали като артисти? Никой не може ви познай. Къде? Тук съм, тук съм. Ти как се казваш? Джалма. Как? Джалма. Джалма. Чеш. Не бой се. Как? Как ти е името, другарко? Какво си сте? Чакай. Къде? Чуя се какво да те правя. А какво бе? Аби ти не разбрали, че ние не можем един без друг. Тръгвам с тебе. Колкото полза от тебе, толкова и вреда. Страх ме, че ще те познаете с тия сама. Пък много си ми нужен. Хвърли тия дрехи. Ще намерим нещо по-подходящо. Слушай, брат ми, ще стана калайджия. Помниш ли на Петко баща му как ни учиш да калайдисваме? Малко калай, малко ни шедър, киселина и готово. Калайджията, нелегалния калайджия, калайдисва и убива. Четете на четвърта страница. Ха-ха, как си ти? Все черни ги намираш. Извинявай, ма, тая много прилича на Мария. Помниш ли как я спасихме на площада? Хай, ти що не си я прибра тук в България, ами я пусна да си иде в Испания? Ей, жите! Глидал прейш, ча прейш, ей, жите! Хайде, хайде!
Взимай бабки, хайде, граби народе, парата да ни, парата да ни, парата да ни. Хайде, се трябва да ги ана. Ще харчи, маме, я да видим, я да видим. О, виж, то като месече на шоба с нея. Мене глей се кръсти. Златни ръце на асана, да виж какво прай. Прай, джам прайш, глидало прайш. Дай на цигара. Станцията се движи в строго определен район. Защо им е необходимо това? Може би тук разполагат с най-добро прикритие. Едва ли. Тъкмо така се излагат на опасност. Те не могат да не знаят какво рискуват. Тогава... Наистина. Тук има някаква причина. А защо да не допуснем, че именно тук получават връзка с хората на генерала? Вие пак искате да изчакаме. Разберете, тук няма място за тънки игри. Още повече германците няма да уважат съображенията ни. Именно германците се интересуват от този генерал. Повече от нас. Добре. Утре заран направи основно претърсване. И пак ти повтарям. Радиста ми трябва жив. И после? Нали ти го казаха? Идва офицерчето при мен и ми вика, ти кой си? Аз ми викам, ами ти кой си? Той ми вика, тебе питам и се надува като петле. Леле, аз като му креснах. Щам като те питат, викам, отговаряй! Оне е съвсем се шердиса и ми вика, абе, на тебе да не би да ти има нещо. На луд ме прави. Аз ми викам, ако ми имаш нещо, щях да стана офицер. Тогава той ми вика, горе ръцете, и аз кога да правя, дигам ръцете, и като ми се приближи, че като го фраснах, баш в брадата, той излетя и се спря чак на 9 метра до кокошарника. Така си го цуках. Кележите! Кележите! Джан прейш! И аз лез да помогнеш на Цеца, бе. Ще помогнем, бе. Как не я помогнем? Една си Цеца ние имаме. Цецки леги! Серго, да не ходим днес никъде. Изморена ли си? Не, нещо ми е свето тука. Да не ходим. Трябва, Джалма. Ди! Хайде, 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 има мъжби и не мож мъдби и чехлите на краката не ги купи ти. Купи ми ги той, комшията мой, душмани на той, за хатара мой. Какво има, бащице? Проверка. Тю, циганска мръсотия. Какво е това, бе? Калайджийски работи, бащице. Калайджийски работи.
Чалма! Брат ми, не сме ние за любов. Нас червеното знаме родини, нас не ще ни уплаши смъртта. Ние сме на всеки километър, ние сме на всеки километър и така до края на света. Пада другаря, смъртен бой, пада за теб свобода. За да изгрее и стане той малка червена звезда. Изгрее и стане той малка червена звезда, малка червена звезда.